Имам честа и удоволствието тази вечер да поканя отново на сцената госпожа Таня Косева-Бошова, управляващ директор Lionshead за да награди, победителя в категория логистика и дистрибуция. Очакваме я. Да. Ето. А победител е Орбико България. Аплодисменти още веднъж за Орбико България. Оперира на българския пазар от 2002 година и е един от най-големите дистрибутори и доставчици на логистични услуги на пазара. Компанията е в дългосрочни бизнес отношения с много международни организации, позволявайки на марките в тяхното портфолио да стигат близо до клиентите и потребителите на местния пазар. Те присъстват като символ на качество в потребителското съзнание. Клиентите, с които Орбико работи, са големи известни производители, включващи развити мултинационални вериги, местни търговски вериги за търговия на едро, дрогерии, аптеки до независими местни търговци, B2B предприемачи и специализирани канали за продажба. Като част от семейството на Орбико Груп, днес бизнеса на компанията обхваща 21 страни, в които си сътрудничи с над 170 доставчици и производители, управлявайки повече от 500 световни бранда и обслужвайки повече от 80 000 клиенти. При нас вече е Ивайло Павлов, финансов менеджер на Орбико България. Още веднъж аплодисменти. Заповядайте на микрофона. Добър вечер отново. За мен е удоволствие да приема тази награда и изказвам благодарности от името на Орбико България. Благодаря ви. Орбико България, дами и господа.